Този поздрав е направен за Камбер и за семејството му отказан лък, и за жена му Султан, и децата му Смайл, и Ферат и Меме. Но не и семејството за Камбер и Султан, от нулата до врха. Знаеш ли какво е всичко да се срине, в огъня да стъпиш, болката да премине. Камбер и Султан с име и с воя тръгна от България, от нулата до върха. Няма втора серия, нищо не може да го спре. Жена му Султан и децата му до него, те са винаги напред. О, мама, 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 лей, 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 о, ле, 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 ле. Когато Султан е до Камбер, най-богат. Децата му Смайл и Ферат да умемец за нашата принция. Принци Гудо, ти си ни всичко, тя е нашата гордост, сладостта на мама и на тати Меме. Моето утре и днес, заради тях си